Уважаеми дами и господа, гледате на живо заседанието на Общинския съвет, където трябва да се приеме бюджета, но както виждате, оператора нека да покаже. Доста от хората ги няма, най-вероятно още не могат да съберат кворум, за да бъдат. Част от групата на ГЕРБ ги няма, както и от групата на СДС, най-вероятно хората се... може и да се успали. За днешната сесия все още не може да започне заседанието, защото най-вероятно няма достатъчно общински съветници и затова се изчаква все още, за да започне. А иначе около 12, освен ако някой от общинските съветници не внесе ново предложение, 12 са точките за гласуване този път. Уважаеми дами и господа, в залата присъства 20 общински съветника. Имаме две уведомления. Любомир Георгиев, общински съветник. Уважаеми господин председател, съм човек от 17 по изпълняване и изменение. Оставяме ви с атмосфера. Насочен за 15 април. И от Иванка Каменова. Уважаеми господин Велков, информирам ви, че с оглед на неотложни ангажименти ми е невъзможно да участвам с насрочено заседание на Общински съвет Видин на 15 април. Други уведомления нямаме получени. 23 души сме в залата на Общинския съвет и имаме кворум и може да започнем работа. Уважаеми дами и господа, дневният ред е пред вас и имате думата. Заповядайте, господин кмет. Благодаря ви, господин председателю. Уважаеми колеги, използвам случая преди да внеса предложението да поздравя всички вас, всички наши съграждани с настъпването на тези светли христови празници, имените дни на лазаровци, цветановци, цветя, бъдещия голям великденски празник и разбира се, накрая завършваме с Гергьовден. Тъй като няма да имаме друга възможност до тогава, използвам трибуната да отправя най-топлите си чувства и поздравления към всички вас, вашите семейства и нашите съграждани. А сега относно дневния ред, предлагам като точка 13 да влезе провеждане на тръг с тайно надаване за отдаване под наем на помещения публична общинска собственост, находящи се в село Градец, сградата на здравната служба, етаж 2, община Видин, за пощенски услуги в срок от 5 години. Това е моето предложение, господин председател, заповядайте. Уважаеми колеги, дами и господа, добър ден. Искам да предложа към дневния ред една практика, която е масово в общинските съвети в Република България, като точка 14 да бъде добавена точка разни. Благодаря.
Благодаря ви, господин Петров. Колеги, други? Господин Димитров. Според мен не може да има точка разни, защото това не е общо събрание на някакво дружество. То си има дневен ред и това е смисъла да провеждаме заседание. Иначе може да нямаме дневен ред, а да всичко да бъде точка разни и да си коментираме каквото искаме. Но с господин Димитров, залата ще реши. Колеги, други предложения по дневния ред. Точно в този момент, като се подпише и господин Иванов, ще ги има на списък и ще ви кажем точно в този момент колко са. Други предложения по дневния ред. Не виждам. В такъв случай предлагам прекратяване на разискванията по дневния ред. Кои са за прекратяване на разискванията по дневния ред, моля да гласува за дигане на ръка. Благодаря, колеги. Против? Не виждам. Въздържали се? Не виждам. Колко сме в залата, госпожо? 27 за, 0 против и 0 въздържали се. Прекратихме разискванията. Гласуваме най-отдалеченото предложение на господин Петров да има 14-та точка разни. Кои са за това предложение, може да го слъзе дигане на ръка. 1, 2, 3, 5, 6, гласувате ли? 7, 8, дори 9. Така, против, колеги. Благодаря ви. Предложението не се приема. Има предложение под номер 13 да влезе предложението, което прочете доктор Ценков, именно провеждане на търг с тайно надаване за отдаване под наем на помещение публична общинска собственост на предприятие в село Градец, сграда на здравна служба, етаж 2, община Видин за пощенски услуги за срок от 5 години. В момента няма такава служба. Кои са за това? Това предложение да влезе под номер 13, може да гласуват с дигане на ръка. Благодаря, уважаеми дами и господа. Против? 1. Въздържали се? 1. С 25 за, 1 против и 1 въздържал се, приехме това да бъде 13-та точка от дневния ред. Гласуваме целият дневен ред с направеното предложение. Кои са за това днес да работиме по тези 13 точки с новата, която току-що добавихме, може да гласуват с дигане на ръка. Благодаря, уважаеми колеги. Против? Не виждам. Въздържали се? 1. С 26 за и 1 въздържал се, приехме дневния ред. Първа точка е питане. Мисля, че има само едно питане. Да, заповядайте, господин Велков. Добро утро на всички. Вземам думата по повод случващото се и по-скоро на яснотата около случващото се с детска градина Васил Левски. Имаше изявление от страна на представител на община Видин, че детската градина ще трябва да бъде закрита, както и няколко други такива детски градини. Още две мисля, че бяха. Това породи доста напрежение и доста притеснения от страна на родителите и от страна на гражданите. В връзка с това, че детската градина е знакова. Аз също съм бил в тази детска градина, в интерес на истината. Тя доказала се през годините, направена е специално за детска градина, открита е 62-а година от работници на ДМЗ-то и е била предназначена за техните деца. Името на детската градина също е знаково, Васил Левски. Това е един от апостолите на свободата, може би най-яркият апостол на свободата в България. И не трябва така с лека ръка да се отнасяме към такива знакови, бих казал, учебни заведения. Още повече, че там в момента има около 60 деца, които се възпитават и отглеждат. Детската градина
при проверката, която направихме с Людмил Димитров, мисля, че беше тогава, и Любо Георгиев, установихме, че е в едно много добро състояние, ремонтиране, в така добра среда се обучават децата. Оказва се, че има и канализация, не е на септични ями. Така че просто не виждаме защо е необходимо това да се прави точно с тази детска градина. И смятаме, че тя трябва да продължи да съществува като такава и за напред. Тя се е доказала, екипа е много добър. В подкрепа на тези твърдения, ето тук имаме една подписка, ще помоля да я донесат, ако е възможно. Има над 800-900 подписа, които са от граждани, които подкрепят това детската градина да продължи да съществува тук при председателя, ако може да. Благодаря. Онлайн петицията, която се създаде и се разпространи из интернет, също събра около 5-600 подписа. И то за един изключително кратък срок, може би десетина дни. Така че ви моля, нека да преразгледате това решение за закриване на тази детска градина, или ако сте го преразгледали вече, да ни уведомите, че това е станало, за да успокоим и гражданите и да внесем повече яснота около този случай с тази детска градина. Благодаря. Благодаря ви, господин Велков. Всички тези неща се решават в Общински съвет. Не е имало такова предложение. Благодаря ви. Господин Ценков, заповядайте. А в комисии внасяме? Добро утро и от мен, колеги. Добро утро на всички в залата. Добро утро, господин кмет. Колеги, и нашето питане, първото, е именно свързано с филиала на детска градина Детелина, филиал Васил Левски. Уважаеми господин кмет, към нас се обърнаха разтревожени видински граждани във връзка с ваши намерения за закриване на филиал Васил Левски на детска градина Детелина. Притеснени родители заедно с учители събират подписи в защита на филиал Васил Левски и са готови на протестни действия, за да предотвратят евентуалното му закриване. Това очакване се е оформило след изявление на вашия заместник кмет Борисова във видински медии, че детската градина е на септична яма и не била свързана с градската канализация. И след посещение на председател на Общинския съвет Геннади Велков и него изказване, че тук ще има старчески дом. Господин кмете, наистина ли възнамерявате да закриете посещавано детско заведение в центъра на град Видин с история и традиции, каквото е филиала Васил Левски, за да го превърнете в старчески дом? Господин кмет, на 1 април в институцията на омбудсмана на Република България е постъпило писмо от Върховна административна прокуратура, която е образувала преписка в отдел надзор за законност и са предприети незабавни действия за отмяна на незаконосъобразни текстове в наредбата на Община Видин за определянето и администрирането на местните такси и цени на услуги в раздел такси за битови отпадъци. Омбудсманът Диана Ковачева е сезирала прокуратурата за нарушения в законодателството във връзка с декларациите за освобождане от плащане на битови отпадъци, когато имотът не се ползва, което от своя страна ощетява видинските граждани. Информация, излъчена по Българската национална телевизия в централната емисия. Също по Българската национална телевизия и също в емисията Централни новини на 4 април тази година е съобщено изявление на министър на Министерството на вътрешните работи Бойко Рашков, който казва, цитирам: Министерството на вътрешните работи разкри кои са 116-те случая потънали в прокуратурата. Информацията за преписките е достатъчно лаконична. Случаите касаят кметовете на София, Видин и други общини. Сред преписките са за случая
Жоси, 8-те джуджета, Делта Гард, сигнала на Светослав Илчовски, пристанището на Доган, Борисов, Гешев и други. Каква значимост? Специално внимание ви отделя министър на вътрешните работи и ви постави на челно място в своята класация. Със случаите Жоси и 8-те джуджета. Така че, съвсем основателно възниква въпросът, защо министър Рашков ви отделя такова сериозно внимание. Вероятно не е защото сте стигнал до сърцето му, а защото тези разработки са извършени нарушения. Господин кмет, каква е вашата роля в тези процеси, каква е отговорността ви? Отново ви питаме, има ли образувано досъдебно производство по повод разкритата незаконна кариера на територията на община Видин? Конкретен въпрос, понеже в отговора една част от нещата, за които отговаряте, нямат нищо общо с питането, а другото отговаряте, че няма конкретен въпрос. Ето и конкретният въпрос, който ви поставям. Има ли образувано досъдебно производство по повод разкритата незаконна кариера на територията на община Видин? Въпроси съществени и актуални, на които ние общинските съветници и видинските граждани очакваме отговори. Защото, господин кмет, кметът на общината се избира за да представлява гражданите с достоинство и с авторитет, а не да дава, да бъде даван за пример, за отрицателен пример. И в национален ефир, и от представител на държавното управление на страната. Благодаря ви, господин Ценков. Уважаеми дами и господа, заповядайте, господин кмет. Благодаря ви, господин председателю. Аз наистина си бях дал дума на себе си, че единствено писмено ще отговарям на всички питания на общинските съветници. Но разбирам, че идват времена на нови избори. Разбирам, че всеки се бори за любовта на и доверието на нашите съграждани. Разбирам също и желанието на господин Ценков системно и постоянно да уронва авторитета на кмета и на общинската администрация. И това го разбирам. Не разбирам защо ми се задават въпроси, освен ако не допуснем, че има една много положителна мимикрия във вашето развитие, господин Ценков, от военен през милиционер и полицай до литературен критик на кмета. И вие да правите свободни съчинения по картинка, кой какво казал, къде го поместил, в кои медии и от тук на там, нали, нашите съграждани да казват, абе, ние имаме явно един много крадлив кмет, който върши някакви нарушения. И сега конкретно. Как може аз да ви отговоря за въпроси, които не са поставени на дневен ред и които касаят решението на Общински съвет? Дали ще откриваме? Дали ще закриваме едно лечебно заведение или друго учебно заведение, това е от приоритета на Общинския съвет. Кмета и администрацията на базата на някакви анализи може само да предлага, да обсъжда със съответните институции. Със сигурност знаете, че има регионално подразделение на МОН във Видин, има Министерство на образованието. Тия неща не се правят тук така случайно. На всичкото отгоре крайните решения са ваши. Тук подписки, мен са ме питали мои съграждани и приятели, верно ли смятате да закривате? Няма такова нещо. Ние сме обсъждали, защото знаете, че един от критериите дали ще се закрие едно учебно
заведение или се открие, са броя на децата в него. Или санитарно-хигиените изисквания, които налагат институциите и законодателството. Нещо повече. За наредбите, които са гласувани от този общински съвет, вие ме питате да ви отговоря какво е мнението на омбудсмана на Република България. Да не говоря, че дали съм любимец на министър Рашков, аз не мога да ви отговоря. Освен, че бехме в 39-то събрание заедно и вероятно може би има предвид вас като предишен кмет, защото тук съм ви отговорил с всичките подадени от мен сигнали, като почнете от неправомерно раздадените над 300 000 лева на превозвачите и има констативен протокол от АДФИ. Може би поредният сигнал до прокуратурата, който съм подал, е в основата на това, че хванахме вероятно едно сечище от ваше време с над няколко стотин кубика изсеч направен. Това всичко е подано в прокуратурата. Е как да ви отговори кмета на Видин в мое лице по всички тези преписки, които сме предложили, да не говоря за пречиствателната станция, че цялата преписка и в Европейската прокуратура, може би ще дойде време вие да отговаряте за тия неща. Началото на май нашите съграждани най-вероятно ще се запознаят с решенията на Български административен съд относно делата, които се водят по тия преписки. И вие сега изведнъж се опитвате да ми вмените на мен вина за нещо, което аз съм подал сигнал. А какво прави прокуратурата, не е отговорност на кмета. Мога да продължавам в този тон да ви говоря, но поемам ангажимента пред нашите съграждани и пред вас, уважаеми колеги, всички питания да бъдат качвани на страницата на Община Видин, за да могат спокойно хората да ги четат и да си правят съответните изводи, а вие да ми вменявате някакви вини, пак ще ви цитирам Сенек, всичко може да се прости, но превъзходството и успеха никога. Благодаря, господин кмет. Имате думата за реплика в рамките на 2 минути. Благодаря. Господин кмете, след явно сериозни репетиции трябва да ви кажа, че аплаусите не бяха достатъчни. Иначе съм ви благодарен за така положителната характеристика, която ми я направихте. Предполагам, че още ще надграждате в бъдеще време. Има, нали? Има за какво. Доколкото изказването на министър Рашков, повярвайте ми, става въпрос за вас и за вашия мандат. Повярвайте ми. Не съм цитирал и останалата част от информацията, която казва, че става въпрос за случаи от миналата година и става въпрос за случаи за резидби. Та той може би да ви обясни за резидбите и за шумите, дето толкова много ви интересуваше. А и може да си отговорите на въпроса, дето с Геннади Велков го поставяше, оплешивяват ли дърветата или не оплешивяват, когато много се упражнявахте за шумите по мое време. И за поръчки, и за това онова. Да, господин председател, когато казвате нещо, го казвайте по съответния ред и го казвайте на микрофона, за да влезе в записа. А не по един друг начин. Конкретният въпрос отново ви го задавам. Има ли досъдебно производство, свързано с разкритата незаконна кариера на територията на община Видин? Информация, която излезе и я каза областния управител. Отговорете поне на това. Иначе всички други глупости, на които сме се наслушали, за перлите, пачангите, за това как ще бъде докаран газ от Калафат пък с 30% по-ефтино, това вече не е актуално. По-точно може би за газта е много актуално в този момент, но надали ще се случи. Така че отговорете поне на този въпрос. Знаете ли вие в случая дали има образувано досъдебно производство във връзка с разкрита незаконна кариера за добиване на енергийни материали? Благодаря, господин Ценков. Времето ви стъпи, ще помоля да приключите. Благодаря. Уважаеми дами и господа, предложение 01
04-50 от 30 март 2022 година от доктор Стан Цеков, кмет на община Видин, относно приемане на годишна програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2022 година на община Видин. Имате думата, уважаеми колеги. Не виждам желаещи да вземат становище. В такъв случай правя предложение за прекратяване на разискванията. Уважаеми дами и господа, кои са за прекратяване на разискванията, моля да гласуват с вдигане на ръка. Благодаря, колеги. Против? Един? Въздържали се? Не виждам. 29. С 28 за и един против прекратихме разискванията. Гласуването на основание член 21, алинея 4, алинея 5, поимно с подписи и ви моля да гласувате. Веселка Асенова. Да. Християн Христов. Николай Светков за. Бисерка Каменова. За. Стефан Ванчев. Венцислав Боянов. Десислава Димитрова. За. Валерий Василев. За. Тихомир Станчев. Геннадий Велков. За. Светослав Славчев. За. Наталия Милкова. За. Николай Николов. За. Юлиан Борисов. За. Цецко Иванов. Светан Лозанов. За. Петър Томов. За. Илиян Иванов. Олег Джуканов. За. За. Димитър Велков. Против. Борислав Василев. Людмил Димитров. Въздържам се. Мария Джамбазова. Против. Величко Кирилов отсъства. Юлиан Петров. Против. Любомир Георгиев. Отсъства. Калоян Борисов. За. Иванка Каменова отсъства. Красимир Асенов. Пламен Трифонов. Огнян Ценков. Против. Венци Пасков. Калин Каменов.
Уважаеми колеги, с 21 за, 7 против и 1 въздържал се, предложението се приема. Благодаря ви. Предложение 010450 от 31 май 2022 година от доктор Цан Ценков, кмет на община Видин, относно приема на проект за бюджета, за бюджета на община Видин за 2022 година по приходна и разходна част от общо, в това число по функции, групи, дейности, параграфи и подпараграфи, стойности и натурални показатели по плана на общинския дълг за 2022 година. Уважаеми дами и господа, има вплодени две заявления от кметове на кметства за изказване. Предполагам, че той е във връзка с бюджета, най-вече предполагам с капиталовите разходи. Затова предлагам преди да започне бюджета да й дадем думата. Това са госпожа Велиминова, кмет на Капиталовци, и господин Скочев, кмет на Дунавци. Заповядайте, госпожо Веневинова. Добро утро на всички. Уважаеми господин Ценков, уважаеми господин Велков, уважаеми общински съветници, уважаеми колеги и граждани. Благодаря, че ми позволихте днес да се изкажа пред всички вас. И молбата ми към всички вас и моето изказване днес на сесия на общински съвет е относно бюджет 2022 година. Преди около 10 дена имаше предварително четене на бюджета в залата на Общински съвет, на който присъствах аз и някои от колегите. И това, което лично касае Капитановци и което според мен и според жителите на моето населено място не би трябвало да е така, е поредната дискриминация в бюджет община Видин. Определени са, обръщам се към госпожа Борисова, понеже тя ми отговори на въпроса, когато беше прочитането на бюджета преди няколко дни, заложени са средства за откриване на 13 медицински кабинета, центрове в населените места. Когато попитах Капитановци дали е сред тези 13 населени места, ми се отговори, че не е в списъка. Попитах защо, отговорът беше, защото сме много близко до Видин и хората от населеното място могат да се възползват от услугите в град Видин. Бюджетът за 2022 не е нещо скрито, така че си позволих да го разгледам. На въпроса ми дали другите населени места, които са близко до град Видин, като Покрайна, е в списъка, ми се отговори, че не, и Покрайна не е в списъка, но бюджетът е пред вас и може да видите, че както Покрайна, така и Иново, така и Новоселци, не мисля, че Капитановци е по-близко от тях, за да не бъде включено за средства за медицински кабинет. Това е едно от нещата. Второто нещо е трета година. Не съм си позволявала до сега да взема думата пред вас, поради причината, че винаги бях лъгана и винаги бях в изчакване, но нещата не се случваха. Тази година не мога да повярвам, след като предишните две бях брутално излъгана, така че се обръщам към всички вас, обръщам се към всички вас и даже най-вече към съветниците от политическа партия ГЕРБ, с които съм работила и на изборите 2019 година от Капитановци получиха 500 гласа. Всички знаете, че най-много гласове дойдоха от село Капитановци. 92% съм избран кмет от това село и съм длъжна да защитавам селото си. Така, 2020 година Капитановци получи 0 лева от бюджета на община Видин за нашето село. 2020, да, може да го проверите, имате го. 2021 година получихме 15 000 лева на фона на Капитановци и Градец, с които се сравнявам, защото Капитановци Покрайна и Градец, Капитановци е колкото тях. Те имат над 100 000 лева, Капитановци има 15 000 лева. Тази година сме включени единствено с една улица за асфалтиране,
което искам да разбера защо, ако някой може да ми отговори. Искам да ме защитите, искам да ми помогнете и това не може да продължава така според мен. Не знам за вас, ако това е нещо приемливо, приемливо за мен не е. Някой да ми даде отговор, ако обичате. Благодаря, госпожо Ведеева. Господин Скочев, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми доктор Ценков, уважаеми общински съветници, уважаеми кметове, кметски наместници, уважаеми присъстващи. Аз се радвам, че колежката повдига този въпрос. Преди 2 години и половина не ставаше въпрос Десислава Венелинова за Капитановци, изобщо не говорехте. Тогава бяхте доста така обгрижвани, за разлика от останалите, и за тогава нищо не връщате лентата назад. Затова аз искам малко да я върна назад, и когато вашия съселянин от село Капитановци ви обръщаше предостатъчно внимание, ние трябваше тогава да ревеме с крокодилски сълзи. Мисля, че това е отговора. Доколкото за 15 000 лева на Дунавци също са дали 15, както и на Капитановци, при това, че в Дунавци пише пред Дунавци град Гър, а пред вашето населено място пише село. И може би поне малко повече отношение и внимание от страна на общинския съвет, на кмета на общината и на самите общински съветници, че това трябва да се има в предвид, а не да ни слагат на равна нога и вие да ревете, а ние трябва да си скъсаме ризата в такъв случай. Това е по този въпрос. Въпросът за финансирането, обръщам се към председателя на общинския съвет, към кмета на общината, към общинските съветници. Значи, миналата година ни дадахте по 1000 лева за мероприятие, които касаят населените места. Доктор Ценков, доктор Велков, господин Велков, извинявам се, искам да ви благодаря. Благодарение на вас, по голяма част от мероприятията в Дунавци ги провеждаме. Вие помагате финансово, изказвам моите благодарности от името на моите съграждани, но не може, доктор Ценков, 500 лева или 1000 лева да бъдат достатъчни за едно голямо населено място като Капитановци, като село Капитановци или град Дунавци или Покрайна, или Градец, Иново и така нататък, да не ги изреждаме всички. Аз мисля, че във всеко населено място хората имат нужда от културно мероприятие, от поминък, който трябва да се предава на следващото поколение. И за това моята молба е към общинските съветници и най-вече към вас, доктор Ценков, да предложите малко по-голяма сума, с която да можем. Аз в случая мога да дам за пример. Примерно в Дунавци имаме панаир, който се провежда 2 дена. Имаме фестивал, който се провежда 2 дена. И на фестивал участват, на последния мога да твърда, 470 човека. И аз се предснявам да поканя повече, поради проста причина, че нямам как да ги посрещнем тия хора. В края на краища те идват от различни краища на областта и не само, и имат нужда от някаква минимална закуска или с някаква подкрепа към тях. Що се касае въпроса за това, мога само да отбележа, да направите една справка. В счетоводството идваха да им подпишат документи за земята, която е на територията на град Дунавци, и аз не съм подписал този документ, доктор Ценков. Очаквах да ме извикате, да ми зададете въпроса защо. Не съм подписал този документ, защото аз не съм отдавал под наем на никой
земята в Дунавци. Мен не ме е викал никой, когато е отдадена тая земя в Дунавци. И ако вие ни поканите кметовете и разгледаме този въпрос, аз мисля, че добрият вариант е земята във всеко населено място да се дава на местни арендатори в присъствието на кмета, за да може в сублимни моменти, т.е. тогава, когато ние имаме необходимост, ние да извикаме тие арендатори и да им поставим условия. Ти работиш и онак нашата земя в Дунавци. Примерно, добре е да помогнеш за събор, фестивал, панаир и така нататък. Затова просто ви умолявам това да го обмислите и на следващата оперативка, която мисля, че е следващата седмица, да го обсъдиме това нещо, за да може всеки един да получи. И още повече, от тази аренда или от всички найеми, които се взимат от населените места, по закон трябва 30% да се връщат в населеното място, което все пак е нещо повече от нищото. За това също ви моля и това да го обсъдим. Значи не може, не може ние... Вас какво ви боли? Господин Петров, ще ви помоля да не се обаждате. Да, разбирам. Разбирам, главата не е наред. Няма нищо. Добре, прекъсвам, извинявам се. Губиме време, колеги, продължавайте, господин Скочев. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Скочев, уважаеми дами и господа. Госпожо Веневинова, много се извинявам, като какво искате се. Какво? Госпожо Веневинова, моля ви да си седнете на мястото. Госпожо Веневинова. Госпожо Веневинова, седнете си на мястото. Господин Андреев, изключете микрофона, това не е общински съветник и няма право на никакви... Госпожо Веневинова, седнете си на мястото. Уважаеми колеги, имате думата. Уважаеми колеги, господин Димо Скорчев, моето уважение, ще ви помоля да не ми правите квалификации оттам. Все още се уважаваме. Това е първо. Второ, не си позволявайте за втори и за пореден път да държите реч с заплашителен тон към общински съветници. Господин Петров, по точката. Така, точно по точката. По точката, господин Петров, анализирайте. Не си позволявайте да обиждате избран кмет. Какво си говорите? Не си позволявайте много неща, които така си фантазирате, че имате право. Това е общински съвет и институция. Господин Петров, по точката. Не сме в Видбул на Мегдания. Благодаря. Така, относно по точката. Стигнахме до извода, че село Капитановци брутално е лъгано. Аз съм свидетел и на общественото обсъждане на общинския съвет, т.е. на общинска администрация, извинявам се. Как беше? Не бях на обсъждането, общественото. Вие бяхте. Излъгахте за пореден път, когато госпожа Венелинова ви зададе въпроса по край дали е включено, ви казахте не. А всички, всъщност 7-8 човека сте прочели бюджета и сте видяли от колегите общински съветници, по крайна фигурира. Много тенденциозно отношение. То си личи по изказването и на господин Димо Скорчев. Най-вероятно през сина му Светослав Скорчев. Не мога да разбера защо имате такова отношение. По точката, господин Петров, не цитирайте никой. Добре, не цитирам никого. Правя предложение към колегите. Тези 10 000 лева да бъдат включени и село Капитановци в капиталовите разходи. Също 3702 лева
по същия начин. Господин Скорчев, споменах Светослав Скорчев, да си, понеже е в неговия ресор. Господин Петов. Ресор негов, ресор е негов. Това имам предвид. Господин Ама Петров. Това е негов ресор. Господин Петров, господин Петров, какви са тия 3700 и колко? За и два. Така пише за другите, за оборудване, доколкото имам информация. Доколкото съм прочел. Тоест, 10 000 лева за ремонт, както е там е направено. Казвате за кабинет. За да, както и за другите села. В случая, как е покрайна, Иново и така нататък. Записах го продължението, продължайте. Това предлагам на вашето внимание да го гласувам, плюс тези 3702 лева за оборудване. Тоест да няма разлика. Да бъде включен и капитанът. Това е моето предложение. Добре, две ли са? Добре, значи правят две. Благодаря. Записал съм и предложенията, ще ги гласуваме. Уважаеми господин Ценков, искаше думата, след това господин Димитров. Заповядайте, господин Ценков. След господин Димитров, уважаеми колеги, някой желая ви. Добре, ще видим. Да се извадя разбивката на бюджета, аз съм го прочел. Само да попитам, чува ли се в залата. Знае ли някой колко страници е бюджета от тук присъстващи? Или колко грама? Да, защото е тежко. Знае ли някой? Няма обозначени страни. Именно. Много интересно защо. Значи въпросът е защо не са обозначени ненумериран бюджет? Не знам. Отговор е за вас. Така. И сега конкретно по бюджета. До миналата година и винаги такъв финансов документ се пронумерова, за да се знае колко страници е, какво ще е. Тази година не са го номерирали. Бюджет 2022 година. Рекламиране на представянето в медиите от общинското ръководство като бюджетът на благосъстоянието на всички населени места. Но, колеги, дали това определение е точно така? Преди малко чухме кметове, които обясниха за различни критерии при определението на средствата за капиталови разходи. Недостатъчни средства за провеждането на културните календари и така нататък. Така че, този въпрос е съвсем основателен и дали отново, както чухме от кметовете, те няма да бъдат излъгани в дадените обещания. Ако погледнем към капиталовите разходи, виждаме, че са заложени 1 612 214 лева за дейности, които са изпълнили миналата година, 2021 година, но не са разплатени. Тоест от общата стойност на капиталовите разходи, тази сериозна сума ще отиде поради обстоятелството, че не са разплатени средствата в предишната година. А защо не са разплатени? В поименен списък 17 населени места с по 10 000 лева за ремонт на здравни кабинети. Поне аз толкова успях да ги преброя. Колко са? 16. Добре, 16, значи още по-малко. С 10 000 лева. Говорим за благосъстояние. И тук не става въпроса дали в едно населено място или в друго населено място. Тук са 33 населени места, без град Видин. Където е абсолютно задължително да има такива здравни кабинети. Защо не се заложиха още за 16 населени, още за 17 случая населени места, щом са 16, за да има във всички и да не се получава едно такова дискриминиране, което чухме в случая към кметовете. Ма дали има повече, дали има по-малко граждани, те са жители на община Видин и всички се нуждаят от медицински грижи, след като се поеме такъв ангажимент. Тридесет и две населени места са за подобряване на уличната инфраструктура, т.е. за асфалтиране, където са заложени от 15 до 40 000 лева. А пък за генерал Мариново
са успяли да се преборят за два лежащи полицая също за 15 000 лева. Това ли е мащабното благоустрояване на всички останали места? На фона на над 61 милиона бюджет на общината и на фона на констатациите на нашия кмет, че през последните 30 години нищо не е правено за другите населени места и на фона на мощните му обещания за изтеклите 2 години. Бяхме свидетели на подобно поведение миналата година с програмата «Нашият Видин по-красив от всякога». Хората бяха накарани в началото на миналата година да си платят данъците, за да им бъдат асфалтирани улиците. Нищо подобно не се случи. И отново бяха излъгани. Субсидия за спортните клубове. 200 000 лева. Отново недостатъчна, крайно недостатъчна за спортните клубове. Колко е стойността на спортния календар? Заложили сте две различни стойности. Две различни стойности се заложили. Едната 40 и няколко хиляди, другата 24, 28 беше. Виждаме, че въпреки постоянно декларираната висока събираемост, за тези 2 години има несъбрани местни данъци и такси за 3 милиона 382 хиляди. И недобора е нараснал на 14 милиона 382 хиляди. И тази година, чрез бюджета, защото аз винаги казвам, че бюджета е показател точно на намеренията и на поведението на управление. Тук всякакви клишета, манипулации и гръмки фрази отстъпват място на числовите изражения. И тази година виждаме, че останалите 32 населени места, без град Дунавци, който е второстепенен разпоредител с бюджета, и естествено град Видин, който е първостепенен. Останалите 32 населени места нямат собствен бюджет. Още едно обещание, което кмета го даваше постоянно и то отново не е изпълнено. Ще ви помоля, студентите, към приключвам. Чистотата. Приключвам. Чистотата отново над 4 милиона за дейности. И въпреки всички тези харчове, които се направиха за закупуване на техника, за увеличаване стоеността на план сметката. Виждаме 884 568 лева за външни услуги. Ви в моя мандат, след като се сравнявате, 1 милион и 200 хиляди беше найма на техниката, без никакви други харчове. Близо същата стоеност за външни услуги. За какво бяха направени тези всички разходи тогава с средствата на нашите съграждани? Публични средства. Това е една малка част от негативните тенденции, които забелязвам в този бюджет и те не са изключения само за тази година. Те си вървят така през другите 2 години от мандата. И още нещо, понеже се сравнявате с моя мандат, да ви кажа. Такива противопоставяне на кметове в моя мандат нямаше. Разговаряхме, обяснявахме какво е състоянието. Защо някъде може би е необходимо повече, защо другаде по-малко. И кметовете идваха в Общинския съвет да защитат пред общинските съветници бюджета, за да бъде прият, а не да влизат в конфликти и в караници помежду си. Така че аз няма да подкрепя този бюджет. И не защото кмета, доктор Цветан Ценков, казва, че имам някакво лично отношение или нещо към него. Не. А защото нас са не изпратили видинските граждани тук, за да ги представляваме, за да защитаваме техните интереси. А този бюджет по никакъв начин не показва подобряване на качеството на живота, повишаване на благосъстоянието на видинските граждани. А напротив, показва неразумно и неоправдано оскъпяване на дейности и услуги. Драстично увеличаване на данъци и такси. С какво ние подобряваме Ценков, и защо помоля да приключим. И как ние защитаваме това, за което тук са ни изпратили нашите съграждани.
А кога какви избори ще дойдат и кого ще изберат, пак те ще решат. Независимо дали мое желание или на някой друг. Благодаря, господин Ценков. Господин Димитров, заповядайте. Господин Димитров, преди да започнете, ще ви помоля, колеги, да се съобразяваме с правилника. По всяка точка едно изказване, една реплика. Благодаря. От човек. Уважаеми колеги, уважаеми господин кмет, уважаеми господин председател, преди да започна при бюджета, искам да кажа, че съм възмутен от ескалацията на напрежението, което се случи преди малко в тази зала, но мисля, че господин председател, трябва да взимате по-крути мерки. Първо, да не се допуска такъв тон към общински съветници, и второ, кмета на голямото населено место обиди една дама, кмет на малко населено место, каза и че реве. Аз не чух да реве по телефона, чух едно доста мотивирано изказване в полза на съселените. И другото, мисля, че във всяко населено место, колкото и малко да е, живеят хора. Не говориме гласоподаватели, говориме хора. Дали пише С или ГР, точка. И дали по класификацията на населените места в държавата нещо трябва да е ГР, това е друга въпрос, но не мисля, че трябва навсякъде живеят хора. Ние до там сме, затова сме достигнали от там демографски, защото се делиме и вече в малките населени места не трябва да има обръщане внимание, не трябва да има болници, не трябва да има нищо. Затова сме стигнали от там. Та моля ви, когато се правят такива сексистски изказвания и други, да взимат отношение. По бюджета. Знаете, бюджетът е най-важният документ за една община. Грубо казано, по него се решава как ще живеят хората. Аз няма да анализирам от тази гледна точка бюджета, ще го остава за след една година, когато имам си едни 4 показателя. Те са икономическото развитие, в това число инвестициите, социалните неравности и доходите на хората, дали са изминалите 4 години преодоляни, демографското състояние на общината и последно изпълнени предизборни обещания. Това ще го оставим за след една година, за да може да се реализира пълния управленски мандат, т.е. да може кмета да осъществи политиките, които се е надявал да осъществи, за да помогне на хората в нашата изстрадала община да живеят по-добре. Аз накратко ще ви кажа защо ще гласувам против този бюджет. Да, бюджетът е с 10 милиона, близо ли колко по-голям, това е добре, но има някои показатели, които ме притесняват и заради това ще бъда против. Ще ги набележа хаотично, защото, както разбрахте, бюджета не е номериран. Знаете, много се говори за това как ще се развива туризма във Видин, общ туристически бюджет, но какво забелязваме? Туристическият данък вместо да се увеличава, а най-общо казано е туристическият данък, това, което плащат хотелите за хората, които спят. Тоест, ние за да имаме повече туристи, трябва да спят повече хора по хотелите. Туристическият данък даже се намалява в сравнение с миналата година. А още по-притеснителното е, че до 2024 той ще остане на това ниво. 13 000 лева. Тоест, ние гарантираме, че за следващите 3 години туризъм във Видин няма да се развива. Следващото, което ме притеснява. Таблица за спортния календар. Спортен панаир в Европейската седмица на спорта. Това, ако някой може да каже, това е много добре, доколкото разбрах комисията, даже и комисията не знае какъв този спортен панаир. 8 000 лева. Бал на спортиста. 5 000 лева. Не говорим класацията, говорим бала. Знаете, ядене, пиене, което трябва да бъде от спонсори. 5 000 лева. И четеме другото. Пролетен лекоатлетически турнир. 500 лева. Регата по случай деня на река Дунав. 2000 лева. Турнир по самбо. 500 лева. А, както ви казах, спортния панир 8000. Раливида още го няма, но както знаем, на закриване се нещата. Минавам на културния календар 2022 година. Отново съм първо на голямите цифри. МФ. Това е грандиозното международен фестивал Синия Дунав. 64 000 лева. Фестивал на изкуствата Дунавски вълни. 20 000 лева. Това е много добре. Но да прочетем малките суми. Димитров ден. Духовен празник на Видин. 10 000 лева. Какво е духовният празник на Видин в сравнение с международен фестивал Синия Дунав? Нищо. Продължаваме. Сборовете на селата
Знаете, сбора в едно село е най-важният празник в едно село. В малките села общината ще отдели грандиозната сума от 211 лева и 11 стотинки. С тези 211 лева и 11 стотинки селата ще си направят сбора. И най-възмутителното за мен, отбелязване на 3 март 590 лева. Значи 3 март, националният ни празник, когато трябва да сме горди, надявам се това да не е част от общата тенденция да се омаловажи този празник, 590 лева, а фестивала 64 хиляди. Други причини, поради които няма да подкрепя бюджета. Не прочетох никъде конкретно написано колко ще плащаме за новородени деца. Първо, второ, трето. Отново сметката по чистота пише външни услуги, разбирайте наем. Не видях никъде цялостната визия на винския панир какво ще се случи. Не видях визията за цялостно развитие на съботния пазар пред стадиона какво ще се случи. Пари за спортните клубове видях, но не видях разпределение. Значи може да разпределиме фестивалите 64 хиляди лева, но не може да кажем какво ще стане с спортните клубове. Не видях нищо да се възстанови градския плаж. Спасители на плажа и спасители на селата по речието на Дунав. Може да го има, не го видях. Простете ми. Бюджет за села делегирани. Говориме от 3 години за това, не видях. Да, ще се закърпи една улица, да, ще се направи здравен пункт, какво ли още не е. Но ние говориме всеки кмет и на Дунавци, и на Капитановци да си има по 2000 лева бюджет, от който да си посреща най-належащите нужди. Още три неща и прекъсвам да не ви досаждам. Отново се залагат голями средства за външни услуги. 7 милиона и 200 хиляди за целия бюджет. Това са пари, които изтичат от бюджета за външни фирми. Въпросът с бездомните кучета за мен отново няма да се реши. Заложени са пари за заплати, за консумативи, но реално решаване на проблема с кучетата аз лично не виждам. И последно за пазарите заложени са отново пари, само за заплати и за какво ли още не виждам реално решаване на проблемите. Това са само малка част на нещата, поради които ще бъда против, ако има значение за някой. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Димитров. На вашата забележка искам да ви кажа, че винаги съм го повтарял, съм председател, а не надзирател и не мога да реша проблемите, които някои от нас имат, защото не са ги, семейството не са ги решили преди 7 години. Благодаря ви. Уважаеми колеги, имате думата. Господин Велков, заповядайте. Господин Трифонов, след господин Трифонов, колеги, има ли желащи? Ще се появят. Другаря Димитров беше много конкретен в причините, които ние няма да подкрепим бюджета, защото това отново показва, че ние ще гласуваме един десен бюджет, който е нормално да е десен, предвид, че общината се управлява от СДС и ГЕРБ. Но не виждам и политика в този бюджет към подпомагане на здравеопазването в град Видин, по-специално Видинската болница. И знаете, че там има проблеми, които не са от вчера и днес, и че това дружество трудно би могло да се справи само с разрешаването на проблемите си. Предвид тежката демографска криза, предвид коронавируса, предвид в момента кризата с цени на консумативи, ток и така нататък. И може би някои от вас помнят, може да не помнят, че ние, аз по-точно, имах въпрос относно сумата, която е завишена за заплащане на електроенергия от Видинската болница. И отговора беше, че близо 200 000 лева болницата плаща в момента повече, отколкото е плащала по-рано на същата база миналата година за ток и енергоносители. И излязохме с предложение да се закупи техника или да се подпомогне болницата, в зависимост от това какви възможности има, да се свика здравната комисия и това да се обсъди заедно с представители на болницата
за да бъде подпомогната болницата с тази сума около 200 000 лева. Смятаме, че не е някаква грандиозна сума при бюджет от над 61 милиона лева. Мисля, че в момента трябва да се гласува, да се подпомогне болницата с 200 000 лева. Дали с апаратура, дали по някакъв друг начин, това вече е допълнително решение. Ясно се показва, че такова желание няма, въпреки че общината е част от тази видинска болница. Ние имаме около 8-9% мисля, че от това търговско дружество и нищо не правим за това да поддържам здравеопазването на територията на област Видин. Все пак това е единственото здравно заведение, което дава адекватна първа помощ и последваща доболнична на територията на областта. И община Видин има и отговорност към другите общини, пациентите, като най-голяма съответно, пациентите от другите общини също се лекуват в тази болница. Ние трябва да обърнем внимание на това дружество, за да не го загубим. Знаете какви проблеми имаше там, какви протести. Постоянно има някакви неприятни моменти около болницата. И тя има нужда от финансиране. Ясно е, че държавната помощ, която получава в момента по пътеки, не е достатъчна. Затова отново напомням, че имаме такова предложение и пак го правим да бъдат заделени 200 000 лева в този бюджет за Видинската болница. Това е конкретното предложение. Явно не му е удобно на някой това нещо да го има, но при такъв голям бюджет 200 000 лева не са много. Отделно второто ми предложение, понеже другарят Трифонов е тук, той преди малко каза нещо, което аз не бях забелязал в интерес на истината, понеже гледах бюджета на компютъра. Но сега като го взехме физически, наистина страниците не са номерирани. Това е много важен документ. Най-важният може би в една община. Не може страниците да не са номерирани. Утре някоя страница може да изпадне някъде, нещо може да се случи. Така че Дроя Трифонов е прав и правя предложение за почивка, ако е необходимо, разбира се, на администрацията, не знам каква готовност има, за да се разпечати този бюджет отново с необходимата номерация. Приложенията, нека също и те да бъдат номерирани, за да влязат към този бюджет. Защото сега какво го се умени критички? Фърчащи. Това ми е второто предложение. Ако искате, го подкрепете, каквото искате, правете. Благодаря. Благодаря, господин Трифонов, за приятел. Господин председател, уважаеми дами и господа, колеги, по отношение на бюджета, това е един от най-сериозните документи, които и най-важните в една община, които се приема, защото той има значение след това за логиката как ще се развива тази община в продължение на една година. Един бюджет има и своята философия, когато човек всъщност чете внимателно, а той трябва и да разбира това, което чете, ако умее да чете правилно, грамотно и настроен добре към своята община, той ще разбере каква е философията и на самия бюджет. Аз това, което се опитах да разбера, е следното. Разбира се, на един бюджет винаги може да се намери кусур. Идеално тяло в природата няма, както идеален бюджет от това време, което аз, скромното време, което съм общински съветник, съм виждал всякакви бюджети и знам, че винаги има нещо, което може и по-добре, както и в държавния бюджет. Но аз ще ви кажа моите съображения какви са. Искам да ги разискваме действително, не да ги политизираме, да знаем какво ще направим след приемането му, защото не може да няма бюджет на община. Не, че не може, не трябва да има такъв бюджет. И как ще се развиваме след това? Аз виждам нещата така. Бюджетът, знаете, че има приходна и разходна част, първото, но най-важното е, той има делегирани средства, които се дават от държавата, говоря по-простичко, има и собствени приходи. Мен ми прави впечатление и смятам, аз имам и отговор на това и много внимателно ми говоря, тук няма никакви ирония.
Аз лично смятам, че субсидиите и средствата, които се дават от държавата, са по-скромни. Могат да бъдат повече. Направо да го кажа, мисля, че трябваше да бъдат повече пари да се дадат на общините, в случая за нашата говоря, защото това сме овластени. Прави ми впечатление, че не са предвидени пари, доколкото успях да се консултирам с икономическия екип, за средства за увеличаване заплатите на самите работници, които работят, обикновено говоря, нали, терминологията е друга, които работят на самата община, на общинците, на хората, които работят в общината. Предвидено е увеличение, понеже има минималната заплата, се увеличава, но за работници, които са в общината, ако се сбъркал, моля да ме поправите, не видях да има предвидени средства за корекция на тяхната заплата. Тези хора, които работят в общината, са си също граждани на нашата община и те имат нужда да отидат в магазина вечно време и да си нахранят семейството. Това също според мен говоря, че в национално ниво е слабост и ние трябва да мислим. Има и други неща. Гледам за парите, които се отпускат за ремонтни дейности, целевите пари, според мен можеха да бъдат и повече. Убеден съм в това и ще ви кажа защо според мен не са. Втората част, това, което собствените приходи, предвидени са едни средства, които са напрегнати, които според мен, ако действително са извършват всички операции в общината нормално и се контролира процеса, може да се достигне до един максимален вариант на тия собствени приходи, защото те са много важни как ние ще разкрасиме нашия град. Прави ми впечатление, положително, а това може би и господин кмета, доктор Ценко ще обясни, гледам, че се вложи някакъв ред специално в тези сини зони. Не ги коментирам сините зони, добри, лоши или не. Гледам, че има някакъв ред и според мен и самите приходи, които ще влезат в общината, нямам представа първоначално как се развиват нещата, самите приходи ми се струва, че ще бъдат повече. А това също е важно и за нас. Другите неща, данъци, винаги е било така, че човек иска да има повече средства да постъпат. Така, защо обаче отговора, за да не се размотаваме? Защо според мен се получава това? И аз ще ви кажа нещо, което ми струва, че е разумно. Този бюджет, според мен, без да се казва, и не съм говорил с господин доктор Ценков, кмета, според мен това ще бъде същия бюджет, който, и ще ви кажа с моето съображение, който ще бъде, може би, бюджет предвиден, дори волю или неволю да се предвид, да заложила, предвиден, който ще има сериозни корекции или актуализации. Вижте, уважаеми дами и господа, светът е друг. Ние живеем във време на тотален разпад на стара система. Светът е друг. Войната е друга. Тя не е черно-бяла, както ми е път казах. Това е друга тема. Цветничка е, да. Защото наблюдаваме и други процеси, които стават. Аз лично телевизиите ги гледам, но много се учудвам на някои неща, които ги виждам, но това е друга тема. Въпросът е, че тази война, дай Боже, да приключи всеки момент, тя дори да приключи скоро, което не се знае, последиците ще бъдат с години много напред. Тоест, ние трябва да бъдем далновидни, да видим какво ще се случи. Инфлацията, дай Боже, да спре. Но тази инфлация, ако продължава с тези темпове, които последно се развива, нали ви е ясно този бюджет каква стойност ще има, да речем, след 2-3 месеца, ако продължават тия световни процеси. Да. Може би и за това държавният бюджет пуска тези пари с задачата, не съм сигурен, не съм говорил с никой ръката на сърцето, с задачата след това корекциите отново да идват, да се направи корекции в държавните средства, които ще идват в общината. Това трябва да ни е ясно. И другото, моля ви да бъдем спестителни. Общината ни не е богата община и ние трябва да не бъдем разточителни в това време, което ни предстои. Виждам, че с една лекота, което разбира се от човешка гледна точка, правилно постъпихме, дадохме пари за тези бежанци, които са украински хора, които бягат от войната. Въпреки, че сега виждам, че пък то нещо гледах по телевизията сутринта, май един малко се опитал да иска да взриви един хотел. Украински граждани в Банско. Не е го взривил, но не знам дали пък после утре не знам какво ще помисли. Да се... Не, може би, да, може... Да приключите, господин Тифов. Да, аз ще приключа, но
Но въпросът е, с тази лекота, която ние отпуснахме тези средства за тези мили граждани, добре облечени и да са живи и здрави, ние трябва да им помагаме, защото войната е нещо много гадно. Трябва да мислиме, че може, както и Цецо предложи мина път, може да дойдат и други беженци от войната. Тоест, трябва да сме много напрегнати и много внимателни. Този бюджет, това приключва за мен, е един динамичен бюджет. На който бюджет аз ще гледаме, трябва да гледаме в по-кратък период, защото времето е много динамично. А иначе, не виждам някакви, кой знае какви сериозни, разбира се, тук колегите са видяли. Искам само това, което другар Велков каза за болницата. Аз също смятам, ако не се вземе сега решение, ние трябва да мислим по-в перспективен план и там, защото без нея ние пропадаме. Тази жена, която сега ръководи този екип, се опита, стабилизира нещата и ги хвана в едно нормално русло. Имат желание за работа и ние трябва да ни помагаме на тези хора. Нещата не са в такъв разпад, в който бях. Това е мнение на хора, които работят, аз не съм медицинско лице. Та мисълта ми е, дайте да бъдем внимателни, когато трябва да се прави политика, разбира се, ние ще я правим. Но ние нямаме друга алтернатива, освен да се обединиме всички около това, което е предложено или с неговите корекции и да мислиме как ще изживееме тия няколко месеца. Тук е въпрос, много динамични ще бъдат тия 5-6 месеца и трябва да бъдем внимателни. Приканвам ви, разбира се, към едно разумно поведение. Аз лично ще огласувам този бюджет, не защото ми е много безкрайно възхитен, но няма какво да направим друго без бюджет и по-лошо. Аз смятам, че това е горе-долу максималното това, което се хваща и от държавата и което можем ние да го направим. А що се отнася до Роман Велков към... Аз разбира се иронично казах за тези. Мисля, че този пропуск специално за номерацията би трябвало да има, разбира се, но това е технически пропуск. За да не го мотаеме сега, те едва дали ще могат да го намерят толкова бързо, да вземе някакво решение, ето Цецо ще го предложи. Да, Цецо ще го предложи, как да бъде, за да се узакони след това, защото само и с това приключвам. Вие много добре знаете, че когато се вземе едно решение, включително и за бюджета, когато той се представи на областно управление и в прокуратура, навсякъде, на всеки аз бях човека, който приехме да се бие печат, както се казва и отпред и отзад, и да се подписват няколко човека, за да не може да има фърчащи листенца. Така че, приканвам ви да видим, за да не протакаме въпроса, ще ви помоля да се сложат тези знаци и да вървиме напред. Благодаря ви. Благодаря, няма да господин Трифонов. Господин Джуканов, заповядайте. Свършихме сутрото. Добър ден на всички. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет на община Видин, уважаеми колеги и гости, искам да кажа, че във всеки бюджет има недостатъци. Тук беше прав Трифонов, той много е врял и кипял в тая материя, но някои определят дали тия недостатъци са преобладаващи и няма да го подкрепят, или пък си казват предложенията, за да си има предвид в бъдеще, а бъдещето не е много далеч. Аз съм солидарен с другаря Трифонов, че актуализация предстои и тя ще е много скоро. Знаете, че държавният бюджет юли месец ще бъде актуализиран. Дай Боже да се променят и средствата, отиващи към общините, в това число нас не касае община Видин. И имам една препоръка. Нека поне моето чувство за справедливост, за истинност и честност е такова. След като на работниците, получаващи, може би и служители, минимална заплата, заплатата се дига с малко над 9%, не е честно на останалите в общество, да, в това число и кметови, кметски наместници, нали, гласуват на подобна цифра, не е честно на останалите да се актуализират заплатите с малко по-малко от 5%. При бъдеща актуализация аз предлагам силата
и акцента да бъде върху трудовите възнаграждения на администрацията и на работещите в общинските предприятия. Аз ще гласувам за този бюджет. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Джуканов. Господин Василев, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, уважаеми колеги и гости, ще бъда кратък. Бюджета, както казват всички колеги, които говориха на микрофон, е най-важният документ. Но освен, че е важен, той е и най-ярката точка, на която може да се политиканства, и това е факт. Ако първо искам да кажа едно, че бюджета, както всички много добре знаете, има приходна и разходна страна, и ако приходната е толкова, разходната няма как да я надскочи. Така че след възможния приход, който ще влезе в този бюджет, ние трябва по някакъв начин да го разпределиме. Ако изпишеме всичките тези графички за различни мероприятия и ви раздам по едно лище и всеки даде някакво предложение как да ги разпределим, съм сигурен, че ще има разлика в десетки пъти в предложенията на хората. Това е неизбежно. Но все пак, това предложение на общинското ръководство изхожда от предни години, от някакъв опит и така нататък. Че ще има промени в него, ще има. Всички добре го съзнаваме. Но така или иначе бюджета е предложен, бюджета има приличен вид, такъв голям бюджет не сме имали досега. Опитали се да обърнат внимание на всички така населени места, дали е достатъчно или не, времето ще покаже, ние можем да го променим. Групата на ГЕРБ ще гласува този бюджет. Ние не трябва да спъваме работата на общината и ако има някакви проблеми във времето, всички заедно тук пак ще бъдем заедно и можем да ги променим. Така че ние ще гласуваме бюджета. Благодаря, господин Василев. Господин Димитров, имате реплика най-вероятно, заповядайте. Извинявам се, господин Асенов, искате ли думата, че не видях? Благодаря ви. Господин Асенов, след това. Уважаеми господин Василев, взимам реплика към вашето изказване. Първо, относно политиканстването, не случайно казах, след една година ще анализираме точно политиките, които са на кмета. Второто, за което взимам думата, е, казахте, колкото пари се изкарват, толкова пари се харчат. Именно това е въпрос. Осма година ГЕРБ, СДС ГЕРБ управляват. Тяхната задача беше бюджета на ВИН да стане 100 милиона. И именно от тяхното управление, колко добре работят, колко добре приличат инвестиции и така нататък, по-умни хора от мен биха могли го кажат, тяхното задължение е приходната част първо да направят 80 милиона и после ще има за разход още 80. Тоест не е това ни е дадено да я охарчим, а трябва да изкарваме повече и повече и повече. И третото, да, наистина графите, редичките, колонките, всеки може да ги попълва, но за фестивал да се дадат 64 000 лева, а за празнуване на 3 март 590 лева. Благодаря. Благодаря ви, господин Димитров. Господин Асенов, заповядайте, Асенов. Уважаеми господин председател, уважаеми заместник-председатели, уважаеми доктор Ценков, кмет на община Видин. Много ви моля, колеги, да чуем господин Асенов. Уважаеми кметове на град Дунавци, на населените места на община Видин. В моето изказване няма да говоря за цифри с респект за това, че все пак има специалисти в тази насока, които преди това са направили необходимото да представят разчети по съответните пера и така нататък. Единственото нещо, което бих желал на вниманието на нас, общинските, на колегите от Общинския съвет, както и преди всичко на общинската администрация,
е да подскажа, според мен, не е по-скоро, не е правилен термин да подскажа, а по-скоро да ги стимулирам да продължат една дейност, която сама по себе си е резерв за собствени приходи на общината и която реално би следвало да се в времево отношение се затвърждава, защото в края на краищата тук става въпрос за една справедливост в широкия смисъл на думата. Какво имам предвид? В десетки, може би и стотици случаи на територията на град Видин, както в квартал Нов път, така и в село Новоселци, бивш квартал на Видин, така и в квартал Ахджамия, е на лице стотици граждани, които, особено в последния квартал, които ползват на практика общинска земя с право на строеж от десетки години. Това е известен факт, ясен, и до момента никой не е направил необходимото да започнем най-малкото кампания в тази връзка, тези хора да могат да закупят ползваните от тех участъци и имоти, на които са построени техните жилища. Това, ако не бъде инициирано от общината, вярвайте ми, от самите заинтересовани граждани, едва ли ще бъдат те инициатори на закупуване. Защото в края на краищата, десетилетия, както се уточнява и в времево отношение, те имат построени имоти, живеят там безпроблемно и нека да са живи и здрави, но е възможно това да допринесе сериозно за собствените приходи, които могат да се получат от закупуване на имотите, които, подчертавам, те ползват. Вторият елемент е да се увеличи кампанията за закупуване на имоти в квартал Нов път, където има и възможност, и ресурс това да продължи, като там бъдат отстранени каквито и да е съществуващи пречки, включително от субективно отношение, които затормозяват най-малкото този процес или го в една или друга степен осложняват. Тези резерви, които са от собствени приходи, са, ако бъдат така системно изпълнявани, могат да допринесат сериозно за увеличаване на бюджета на общината и не на последно място, съответно, общинско предприятие Пазари, включително и с визията, която има общинската администрация за пазара, разположен на стадиона, също е един от възможните резерви за увеличение на тези средства. Така че считам, че по тези няколко пера е възможно, дори в тази стагнация, като съгласявам с предходно говорящите колеги, господин Джуканов, господин Трифонов и така нататък, за всичките стагнации, за всичките сложности и така нататък, но независимо от това, ние паралелно сме в състояние да изпълним, т.е. да допринесеме за допълнително повишаване на собствените приходи на общината. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Асенов. Уважаеми колеги, не виждам. Господин Иванов, извинявам се, заповядайте. Господа общински съветници, преди около час и половина тук се разви дебат, че се разкрие ли детска градина Васил Левски. Филиал ли е? Добре. Добре, няма да спорим. Малко преди това, няколко месеца или месец и половина, закрихме второ основно училище. Ще закрием и Васил Левски. Ако не Васил Левски, ще бъде някаква друга. Това е положението.
на един основен факт. От 66 000 община, 45 точки. Деца нема. И сега имаме дебати за този бюджет. Това село е ощетено, сигурно кмета е прав. Другото е привилегировано, сигурно кмета е прав. Капитановци е дискриминирано, вероятно може да има такава нотка. Фестивалите са различни, 3 март е различен. Аз питам, къде е философията на бюджета? С какво се различава този бюджет от минали? Моя приятел господин Василев каза, че са много парите. По-малко са от миналогодишните, които ще похарчиме и ще се види, че е точно така. Повече кое заради... Няма да спирам вниманието си, защо? Но 5 милиона знаеш къде са. Тоест, този бюджет, кои са мерките предвидени да положат нов темел за развитие на този град и тази община? И ясно е, че модела на този бюджет, който е следван във Видин и Видинска община от години, ни доведе до това състояние. На демографска пустиня. Кое е новото в този бюджет, което ще воюва и кои са мерките, които са предвидени срещу демографския срив? Аз не видях. Кое е новото, което ще донесе повишаване благосъстоянието и осигуряване на работни места на видинските граждани? Аз не видях. Господин кмет, упреци нямам. Но се обърнах преди половин година към вас, защото вие карате влак за един откровен разговор, който може и трябва да се проведе и на затворена врати с общински съветници из вас. На къде караме влак? Не вървиме направо. Не вървим нагоре. Да, правят се някои детайли. Има движение, не може да се отрече доброто. Но Видин не върви нагоре. И има средства и начини ние, ако имаме сили, да решим този проблем. А ако нямаме, жалко за Видин. Това ме безпокои в бюджета. Не това, което казва господин Трифонов, че ще се актуализира, или Джукан. Какво ще актуализираме? Той бюджет влиза на 1 май. Половината година мина, Пламене. Половината година мина. Ако се налага, ще го актуализираме. Не сме го правили веднъж. Да. Но ето, края на април сме, тогава че влезе бюджета от 1 май, аз видях новата философия в бюджет, който да изкара този град от демографската дупка, в която е попадна. Да, той ще се приеме бюджет. Ще се изпълнява. Кметът ще се мъчи да увеличава местните приходи и така нататък и нататък. Но по същия начин, по който работихме толкова години и съсипахме Видин. Защото честният отговор, господин кмете, съсипахме Видин. Благодаря, господин Иванов, уважаеми колеги. Господин кмет, заповядайте. Благодаря, господин председател. Колеги, много истини и много неистини се казаха от тази трибуна. Наистина този бюджет, както каза господин Цецо Иванов, е доста закъснял. Ние влизаме в май.
най-вероятно към септември ще имаме актуализация. За съжаление, колкото и да си правим упреци едни на други, че сме основната причина за демографския срив, за отлива от Видин, за липсата на инвеститори, за съжаление живеем в такова време. Трета година на COVID. Тук се казах защо 500 лева примерно за 3 март, защото не е празнуван празник. Вие го знаете, той мина. И не е празнуван. Какви са акцентите в този възможен и абсолютно законосъобразно направен бюджет, спазвайки всички закони на Република България? Няма да ги цитирам, вие си ги знаете. Още на 21-ви, аз това ще почна, декември, аз написах едно писмо до Министерски съвет, нашите народни представители го знаят, до Министерство на финансите и поисках на базата на една директива 2052 на Европейския съюз да се увеличи и държавната субсидия за капиталови разходи и държавно делегираните средства и изравнителната субсидия на община Видин, които са крайно малки. Ние, по данни на Националния статистически институт и на Института по икономика на Република България, изоставаме средно с 50% от страната. И аз в това писмо съм написал, че наистина Видин се нуждае от помощ. И с залагането в плана за устойчивост развитие на правителството за изграждане на индустриална зона, имахме разговори и с госпожа Антония Барес, и с министъра на икономиката, и с всички, които са заинтересовани. Обединихме се около много усилия, които наистина най-важното нещо е да привлечем инвеститори. За сега, само в тези най-тежки 3 години от последните 50 в видинската история, на световна епидемична криза, на военни действия от вече втори месец на 500 км от България, няма как да дойдат инвеститори. Последният, който дойде, беше един инвеститор от Германия с идеята да направи корабостроителница. Някои от вас го знаят. Но човека каза, след като направи срещи в София в Министерство на икономиката, ние ще вземем решение, когато приключи войната. Харесва ни Видин. Единствените инвеститори са нашите местни хора, които се опитват по някакъв начин наистина да оцелят в тия тежки кризисни години. Каквито упреци да отправим към себе си, през този бюджет аз ще започна от това, което започна като дебат по темата бюджет. Двете изявления на колегите от Капитановци и от Дунавци. За първ път ние се опитваме за втора година да даваме горе-долу съразмерни средства на най-малките населени места и на всички населени места в община Видин. И то за капиталови ремонтни дейности се обединихме с ръководството на общината и с мнозинството в Общинския съвет да отидат за най-необходимото. Затова аз много добре си давам сметка, че тая година сме отпуснали по 15 000 лева на малките населени места и ще се опитаме да оправим площадите, да оправим възможно някоя улица, която е най-в тежко състояние. И разбира се, големите, по-големите средства, защото отпуснатите от бюджета на Република България за капиталови дейности са само с 400 000 лева повече, ние искахме почти двойно. Само, че не ги дадох. И второ, тези пари са изядени, както казаха някои от колегите, от инфлацията. Тоест, ние няма да направим кой знае какво повече от това. Моята идея от предизборната ми кампания наистина да се погрижиме във всички населени места, да се създадат нездравни, а социални кабинети, се надявам тази година, не случайно ви прави впечатление, че цифрата е 16, защото и до година ще заложим за останалите села. И аз тук не виждам драма
или някой да се съди, що тук или там. Дори бих призовал моите колеги от администрацията, моите заместници, да дадат сравнителни данни какво се е случило за периода 16-19 и какво от 20-та до сега за всички населени места, как са разпределени средствата. По отношение на културния календар. Не, не. Сравнението е много показателно и аз ще призова после... Много ви моля. Ще призова после господин Ценков, много. Господин Скорчев да дойде на трибунката и да ви ги прочете данните. Не е нужно да ги дебатираме. Не е нужно. Аз твърда, че съм първият кмет и това е първото общинско ръководство, което не работи политически. Независимо, че имам, за което благодаря, сериозната подкрепа на мнозинството в лицето на ГЕРБ, на СДС, на ДПС, тук представител е, и на другите формации, които са в Общинския съвет. Вие от опозицията естествено не сте съгласни. И това е разбираемо. Но, наистина, този бюджет е допустим и е възможен бюджет според това, което имаме като финансова рамка. И ние не можем да харчим повече от това, което имаме. Не знам дали ви е направо впечатление, със собствени средства сме заложили доста сериозна сума и си направете труда да прочетете от какво се е формирала тая сума. Надявам се тази година усилията на администрацията да приключат с продажбите на и на това, което каза и господин Асенов, Краси Асенов и другите колеги. Наистина ние разчитаме от управлението на общинската собственост да влезат средства, които ще влезат в благоустрояването на нашите населени места и на град Видин. Аз твърда, че този бюджет наистина е на продължаване на благоустрояването на нашите населени места, доколкото е възможно. Извън този бюджет са парите, които през проекти ние се надявам да получим още тази година и аз мога да ви зарадвам. Вече излезоха данните. По един проект, 6 основно, ще бъде правен за около 3 милиона. Най-вероятно ще бъдем одобрени и за летосветлението, и за видеонаблюдението. Така че, колкото и на опозицията да ни се иска, Видин и общината ще върви напред. Колкото е трудно времето, в което се намираме, ние трябва да продължавам да живеем разумно и добре. А аз не съм кмета, който ще политизира моите колеги. Те самите могат да потвърдат, че не се интересувам от факта, кой от коя политическа партия е избран. Работиме с всичките съвсем нормално и разумно. И за съжаление, ситуацията, в която бехме попаднали всички ние в последните 3 години, не е много приятна. Никога не съм си я представил, дори и аз. Надявам се да подкрепите този бюджет, който е разумен, който е съвсем нормален и закъснял, и дай Боже той да бъде наистина на промяната на благосъстоянието на град Видин и населените места. Благодаря, господин Ценков. Уважаеми колеги. Господин Иванов предложи прекратяване на разискванията. Не виждам желаещи. Кои са за прекратяване на разискванията? Моля да гласуват с дигане на ръка. Не видях никой. Благодаря ви, уважаеми дами и господа. Против? Един. Въздържали се? Няма. С 28 за и един против прекратихме разискванията. Уважаеми колеги, с господин Велков се споразумяхме да оттегли предложението за номериране, да възложиме на администрацията да извърши номериране на бюджета. Днес какъв срок? Така. Следващото предложение, започваме от най-отдалечените. Следващото предложение на господин Велков е да се отделят 200 000 лева, да се предвидят 200 000 лева за болницата. Ако мине предложението, тогава ще говорим откъде да дойдат средствата. Кои са за това? Да се предвидят 200 000 лева за... Колеги, извиняйте, ама просто в емоцията забравих да кажа това важно нещо.
Сега пълна спекулация, че община Видин и Общинския съвет и всеки един от вас не подкрепя дори морално усилията на ръководството на болницата. Това, което мога да ви кажа през изтеклите 3 години, вие знаете, възстановиха се някои отделения, които бяха жизненно важни за региона. Има нужда от апаратура нова, която те, колегите, поставят на дневен ред. Какво ви предлагам? Ние така или иначе ще имаме собствени приходи, можем да поемем ангажимента при нужда от страна на болницата. Изключвам факта, че ще даваме стипендия за наши сестри, които искат да се образоват. Бройката е описана в бюджета. Да приемаме такова решение, че при необходимост от апаратура на болницата ние ще подкрепим и финансово. Размера ще се определя според това какво е необходимо да се купи. Защото един ехограф струва примерно 50 000 лева, един хубав скенер струва 200 000 лева. Така че вместо да заковаваме някаква сума, по-добре според нуждите на болницата да реагираме. Това ви предлагам. Еми добре да е до. Нека да бъде до. Но ние така ли иначе ще може да платиме бъдещи харчове на болницата за апаратура, само след като минат всички тръжни процедури, това ще отнеме време и най-вероятно при актуализацията на бюджета. Така че това ви предлагам. Според мен в такъв вид предложение няма как да приемем. Да, в такъв вид предложение според мен няма как да приемеме. Ние е възможно, когато примерно от болницата казва, че трябва определен апарат, да се види какви средства може да заделиме и тогава... Сега, господин Велков, ако приемем тези 200 000 лева, трябва да кажем откъде те ще бъдат от основна, от собствени приходи от друго място, според мен няма откъде да дойдат. Тогава ще трябва да променим бюджета, което според мен в момента не е необходимо. Заповядайте, господин Трифонов, имате предложение. Може ли да се изкаже? Разбира се, господин Димитров, заповядайте. Господин Трифонов, ви отстъпва. Уважаеми господин председател, аз съжалявам, че на началника взимам думата, но изглежда не разбрахте философията на предложението на господин Велков. Както всяка година, това шеста година ви го предлагаме, вие изглежда по-рано бягахте от думата Фонд Здраве, сега бягате от съвсем всички суми за подпомагане на болницата, или не разбирате, или не искате да разберете. Както се отделят 200 000 лева за спорт, както се отделят стотици хиляди лева за фестивали и фестивалчета, ние предлагаме бюджета от сега нататък, докато свят светува да има сума на този етап 200 000, до година 300 000, всяка година да се постави традиция от този бюджет да се отделя сума 200 000 лева за сега от болницата, пък да се харчат за каквото се прецени. Това е философия. За спорт има, за здраве няма. Къде е логиката? Господин Димитров, аз ви благодаря за квалификацията. Мисля, че добре разбирам вашите мотиви, разбирам и как бяха източени пари от болницата, има си заведено дело, ще ви моля да не ме квалифицирате. Господин Трифон, заповядайте. Да, явно, че се нарушава процедурата. Сега, доколкото виждам тук, приключвам, доколкото виждам тук, май всички имаме желание да свършим работа, така ли? Май не знаме как и аз се опитвам, не че знам много, но се опитвам да намерим решение, според мен има само едно решение. Виждам, че предложението е добро на господин Велков. Виждам, че господин кмет е искан, но тъй като вече процедурата е влезнала и сме стигнали до този момент, където днес трябва да гласуваме този бюджет. Можем ли да се разбереме следното? Явно, че не е говорено, аз нямам лична информация, говорено ли е с госпожа Найденова? С Найденова. Искате ли? Това е добре. Искате ли да направим така? Явно, че значи, мъжкият разговор тук няма мърдане. Щом поели сме ангажимент. Чакайте. Добре, дайте тогава, ще го подложим гласуване и ще го провалим. Въпросът е следното. Искате ли да се направи една комисия след това, да утре да се съберете веднага при господин председателя от БСП от всички и да се отиде и да се извика госпожа Найденова? След това се разговори с нея, това ще стане процес, това е въпрос на седмица, не да мисля, това ще се реши веднага. И да се предвидат тия средства, които трябва, за какво трябва, ние не мога да кажем, трябва ви за... Какво? Пример, че не бе да речи медицинско. Ама не, тие, които са кърнали, те избегаха. Това е друга тема. Не, побегнаха някои. Отидаха от през 9 планини от 10-та.
А прибраха парата. Въпросът е друг. Прибраха, па сцепиха. Въпросът е друг. Ще дайте да направим така и след това да се на тази комисия да се направи едно предложение, ако искате и още на следващото заседание, ние какво ни пречи да мъкнем тия пари и тогава ще се вижда откъде ще дойде. Сега нямаме готовност. Като поемат ангажимент, ето и кмет и председател, еми ние ако се лъжиме за тия неща пред целия общин съвет. Не, аз това казвам. Ама аз това господин казвам, Трифонов, ако съберем сега. Господин Трифонов, много ви моля. Дай, аз приключвам, не ми се говори. Но иначе няма да направим нищо. Утре няма да има камери, никой няма да дойде в никаква комисия. Дайте нека така, да чуем вашето предложение. Така, само нещо да кажа, моля за вашето внимание. Такова предложение не може да гласуваме сега, защото трябва да се промени целият бюджет. Рамка, трансформации вътре и така нататък. Но можем да гласуваме следното. При следващата актуализация. Защото тогава, или ако се гласува това нещо, значи не може да приеме този бюджет в том вид. Абсолютно. Господин Велков, оттегляте и вашето предложение, вие не го оттегляте. Не го оттегляте. Гласуваме предложението на господин Велков да се предвидят 200 000 лева за болницата. Кои са за предложението, моля да гласуват с дигане на ръка. Ще ви моля да ги будите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. 9, господин Трифонов, гласувате ви? 10. Така, благодаря ви, колеги. Против? Благодаря ви, уважаеми дами и господа. Въздържали се? Трима са въздържали, останалите са против. Предложението се отклонява. Така. Предложение. 10 са за, господин Петров. Каза го. Моля ви да слушате. 10 са за. Така. И останалите са против. Така, все едно дали са въздържали си против, предложението се отклонява. Гласуваме предложението на направено от господин Петров да се предвидят 10 000 лева за какъв беше кабинет, здравен кабинет в село Капитановци. Ако го гласуваме това, тогава ще предвидиме, ще гласуваме и другите, ще продължим на гласуване 3700 лева за оборудване. Ако не го гласуваме. Така, кои са за това предложение, може да гласуват с дигане на ръка. Ето сега и броиме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Против. Така. Не се притеснява една ме да ме пият. Направил съм много повече от 10 000 за Капитановци. Така. Въздържави се, колеги. Въздържави се, колеги. Не виждам. Така. Предложението се отклонява. Така. 10, 9 са за. 20 са против. 29 души. 10 са за, 19 са против. Така. Уважаеми дами и господа, пристъпваме към гласуване на целия бюджет на основание член 27, 4, 5, поименно с подписи и ви моля да гласувате. Веселка Асенова. За. Християн Христов. Николай Цветков за. Бисерка Каменова. За. Стефан Ванчев. Венцислав Боянов. Деслава Димитрова. Валерий Василев. Дали вас не се подписал и викаш Валерий? Да. Тихомир Станчев. За. Геннадий Велков. Светослав Славчев.
Наталия Милкова. За. Николай Николов. За. Юлиан Борисов. За. Цецко Иванов. Цветан Лозанов. За. Петър Томов. За. Илян Иванов. За. Цецо Иванов Прат. Олег Джуканов. Благодаря. За. Димитър Велков. Против. Борислав Василев. Людмил Димитров. Против. Мария Джамбазова. Против. Величко Кирилов. Юлиан Петров. Против. Любомир Георгиев. Калоян Борисов. За. Иванка Каменова. Красимир Асенов. За. Пламен Трифонов. Огнян Ценков. Против. Венци Пасков. Против. Калин Каменов. Северозапад от 8 до 10 на живо. Душа на търговията, рекламите на магазините Аванти не натрапват измислени чудеса от качество. Те само напомнят за истинските от тях. Вие сте се уверили вече сами. В Аванти можете да пазарувате с затворени очи, а когато ги отворите, да се удивите от честните цени. Гледате разнообразието. Бюджет. Просто за информация. Това, че има някои, които не се чувстват членове на партията, която ги е избрала и на групата, която ги подкрепя, това не е наш проблем. Това не е проблем на Българска социалистическа партия, това си е техен проблем. Ние бяхме достатъчно ясни с доводите, защо не трябва да се подкрепи този бюджет, защото все пак ние сме лява партия, не сме десна. Трябва да има и разделение, ако щете, в Общинския съвет, а и на политическия небосклон. Не може всички да са една партия и да гласуват за общ интерес. Интересите не са общи, те са различни. И са продиктувани от определени политически програми, които всички ние
сме защитавали пред нашите избиратели. Ще помоля повече такива практики за притискане, склоняване и така нататък на определени лица да бъдат прекратени. Благодаря. Господин Велков, не знам кой смятате, че кого притиска. У нас се чуих сутринта, защо толкова активно атакувахте колегата. То било, защото сте очаквали той да гласува бюджета. Благодаря ви. Както искате. Така, уважаеми дами и господа, резултата наистина е красноречив, за което ви благодаря. 21 за, 8 против, приехме бюджета, за което ви благодаря и да поръчаваме нас. Уважаеми дами и господа, бюджетът на община Видин е прият. Както видяхте, продължава гласуването по точки, но пък на мен ми се иска да проследим коментарите. Чухте, един от съветниците от БСП гласува за, което пък предизвика сериозен негатив от страна на съветниците от БСП. Сега ще проследим какво ще се случи всъщност. Затова така приключва днес предаването. Очаквайте коментари на нашия сайт mediaseverozapad.com. Тогава, така че в докладната, която ще ви зачита, това е предложението, да ви чета и докладната,